Поръчката е изпълнена. На пиратския танкер, но и последен чирос на масата се тръжка и се дели на 21. Ой, водка, хелой. Вичо една вечер му убеждаваше, че тук в този парк са събирали педераси, лесбийки и... Да, педераси, наркомани и проститутки. Какво ще правят проститутките при педерасите? Педерасите. Може да ми обясниш? И защо му са на пирата на 5 число заплата и работно време мътните да си го взема. О, нафтале, се о, нафтале, everybody say нафтале. Здравейте, скъпи туристи! Как сте? Масур си почти, а? Водка, хелой, като смуци ще излазиме от ковчега на ной. Водка, хелой! Ты меня слышишь? Fuck you! Бросай, хейтер! Ко си миш, бе? Че сте завърти около тебе, ле? Не беза. Марко Поло се върти около се. Изпод масата се викна да нападнем туристите, да им вземеме парите, фотоапаратите и манистата. Да завършеме капитана, да го напъхаме в комина, да развееме черен байрак и пален напред към Слънчев бряг. Нефтохимик! Е супер тим! Нефтохимик не победим! Нефтохимик напред с победа! Стадиона Целия зелен! Водка, хелой, като смуци ще излазиме от ковчега на ной. Водка, хелой, като смуци ще излазиме от ковчега на ной. На бордаж, еваш, на бордаж. Еваш, със стъклена мълъж на бордаж, еваш, на